И трета част, да, пак ми бъгна, ще извинявате. Ще се спомня това да го джумпна. И ето има някаква награда в самия чест. Да. Така, отиваме на Warp PvP. Така, ще го помоля. Ела да отвориш на Warp Sprint да покажа. Добре. Че нещо такова Warp Sprint, няма че го е. Те не го знам. Там правя аз. Ще отиваме на Warp Survival. И явно спаваме Survival, някой не знам къде е Survival, не мога да кажа. Те, но... Аре, кажи бай-бай на YouTube. Но това ще бъде за клипа, това е България Крейл. Има IP в описанието само на първи епизод. И аре, чо.